Но чакайте, и днес имаме специален гост. Чакаме. Да платиш, нали си мъж? Аз да платя. Що аз? Нали си мъж? Вземете ми парите. Ами, Иво, кажи на хората как се казваш. What? За ваше огромно очудване, аз съм Иво, позната всички като Оля на център, ето нон-стоп седи на флора на морската. И днеска явно ще правим ревюта на продукти. Това е количка дистанционно управление, която може да се управлява с ръка. Хайде да видим за 40 лева дали работи. 40 лева ли беше? Майко! Хайде да видим за 40 лева дали работи. Чакай, имам идея. О, шит! Да отидем в кола. Дай наляво. Само надясно. Ами, нека Иво започне с неговото искрено мнение. Това е една наистина страхотна ключка. Не съм никога карал такава, особено с такова тройцово, което слага на ръката. Има принципи нормално дистанционно. Аз бих казал, че това е топ продукт. Те ме скифи как му минах през кръка. Иво, много ти благодаря, че участва в това видео. Беше много готино да сме двама отново. Ами и аз благодаря, беше много готино, не съм канен на такова място. Ако някой от вас също се изкипа, му последва в Instagram и в TikTok evelyn.v.dobre. Ще го изпишем. Така че, този продукт отива в Топа. Отива в топа.